скъпи приятели, мисля, че трябва да има един голям аплауз за господин Цирков, който се бори денонощно да съществува тази страхотна, най-оригинална, най-точна и не винаги оценена до край кукерска група от Дрънкалица. Аплодисменти за господин Пиронков. Пиронков, ва, Пиронков, Пиронков. Лили, да, танче на страшне, Охридското езеро, Господин езеро и пари, рибари, рибари, стари другари. Рибари, стари другари. Дропове, слайте кайчено, дали ми слайте, I'm